БТК. За тебе. БТК. За тебе. Стотинки на минута. БТК. За тебе. Мрежа. БТК. За тебе. БТК. За тебе. Избери БТК ADSL пакет и тествай 2 седмици безплатно. БТК. За тебе. Минута след първоначална цена от 11 стотинки. БТК. За тебе. БТК. За тебе. БТК. За тебе. БТК. За тебе. Само в центровете на БТК. 2 пъти по-бърз от преди. Само сега. 2 мегабита за 15 лева и 49 стотинки на месец. БТК. За тебе. БТК ADSL. Сигурен и надежден високоскоростен интернет. Толкова много неща за споделяне. Една година Vivatel. Всички говорят. Партньори Viva Broadband винаги на линия. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят за Коледа. Толкова повече. Vivatel. Всички говорят. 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 Менти за двете услуги. Vivatel. Парите говорят. Би ли ми припомнил аз вчера на какво ти казах не? Отказахте да ми увеличите заплата. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят. И общ месечен абонамент от 12 лева. И онлайн на btc.bg. Ването на нов телефонен пост е безплатно. Слот. Само за 119 лева. Търсете в центровете на БТК и партньорската мрежа. Пълна семейна хармония. Вива Злато. Говори с всички, без граници. 250 СМС-а. Игри на Forfun BG. Включи се до 31 август. Интернет, мобилни и фиксирани услуги от Viva.com. Всичко, което ни свързва. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Лините на Viva.com. Нет. Всичко това в едно с Viva.com Trio. Viva.com Trio. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Всичко това в едно с Viva.com Trio. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Вива Бипър. Вашето дете е в добри ръце. Viva.com. Всичко, което ни свързва. У дома. Viva.com. Всичко, което ни свързва. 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 Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия от Viva.com с перфектна картина и звук. Само за 4,90 на месец. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Никога до сега. 4G Voice. Viva.com. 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 На месец. Viva.com. Viva.com. Turn your TV on. Новата ера в телевизията и интернета е тук. Коледен подарък от Viva.com. Какво чакаш? Viva.com. Само от Viva.com. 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 Феон видеотека.